Добро утро, приятели! Както виждате, днешното видео започва малко по-различно, защото още съм си вкъщи, понеже се успах. Просто детето цяла нощ се въртя като пумпа в леглото и не успя да се наспя. Тото малко ще ме почака, но обикновено аз го чакам, така че няма право да се разсърди. Сега чакам кафемашината да загрее, да си пусна едно кафе и да ви разкажа какво ще приготвяме в днешното видео. Всъщност ще правим стомна кебаб. Специално за Гергьов ден ми се искаше пак да сготвим нещо агнешко, а тъй като в канала вече има и четвъртини, плешки и агнешки кефтета, доста интересни неща с агнешко, реших, че този кебаб е нещо малко по-различно и може би не толкова познато. Нарича се стомна, защото на времето са го правили в такива глинени съдове, но в днешно време аз ще го направя в гювеч. Ако обаче разполагате с хубава стомна, която става за готвене, може да я използвате. Първо обаче трябва да отида и да взема месо от Адаша, магазин The Meat Box. Надявам се да има агнешко и да успея да ми го обезкостят на място, защото, както вече казах, закъснявам. Така, пускам кафето и ще се видим в магазина. Здрасти, Адаш! Здрасти, Адашче, как е? Какво става? Всичко нормално, ти? Решил съм да правя за Гергьов ден една много яка рецепта с агнешко и ми трябва месце. Имате ли нещо? От плешка? Абе, да ти кажа, чисто месо ми трябва, без кока. Нямаш никакъв проблем, нашия майстор даде, сега ще го обезкости на момент. Екстра. Аз гледах в Hell's Kitchen, там с едно теле се справихте много добре. Сега ще видим и с агнешкото. Значи за твоята рецепта ще използваме плешка. За целта ще я обезкостиме. Плешка ще използваме, защото е по-крехка и по-сочна и ще се получи идеално като месо за стомна кебаб, който искаш да приготвиш. А от ребърцата можеш да си направиш един хубав курбан чорба, за да се оползотвори цялото месо от плешката. За целта, ето сега обезкостяваме плешката. Кокълчета също може да ги използваш в курбана, да ти пуснат и те бульонче. На каква големина искаш мръвките да ти ги порцираме? По-едро нарязане. По-едро. Този размер устройва ли те? Да. Ето го твоето месо за стомна кебапа. Тук докато чакам плешката, видях, че правите и някакви кюфтенца. Това всичко домашно ли е? Какво е? Домашно, само сол и подправки, това са агнешки, имаме и смес, свинешко телешко. Няма изкушай, че ще стане много месо другия път. Другия път? Давай агнешкото. Да, ми е приятно готвене. Благодаря, ще видиш в клипчето как стана. Айде, чао! След като взех месото, реших директно да се пусна до село, за да се възползвам от хубавото време. Както виждате, тук пред мен съм наредил всички необходими продукти за стомна кебапа. Между другото, тази рецепта може да намерите и в моята първа книга "Българска кухня в 4 сезона", която току-що излезе от втория тираж и отново е налична в сайта на издателство Българска история, както и в почти всички книжарници. За рецепта ще ни трябват основно зелени. Както виждате, тук пред мен има доста голямо количество пресен лук, който откъснах от градината, джоджан и малко магданоз. За съжаление, магданозът ни още не е покълнал напълно и е съвсем малко, но ако вие си го купувате, вземете хубава голяма връзка. Едно морковче, мазнината, която ще използваме, е масло. Агнешкото си е доста мазно, така че около 80 грама масло ще са достатъчни. И като вкусяване малко черен пипер на зърна. Разбира се, ще добавя и сол. Също така, течността в нашия съд, който в случая не е стомна, си е обикновен глинен гювеч. Тъй като е май месец и все още пресните домати не са особено хубави, аз ще използвам такива от консерва, но ако вие правите рецептата по време, когато има хубави озрели домати, разбира се, може да сложите пресни. Също така ще ми трябва и малко вода. Ще използвам сравнително малък гювеч, тъй като месото ми е около 1 кг. Пичовете в магазина директно ми го нарязаха, така че мога да го сложа направо в глиненият съд. Предварително съвсем леко го изплакнах, защото имаше малко кръв тук-таме. Поръсвам с 6-7 грама сол. Нарязвам моркова. Ако е по-дебел, както в моя случай, може да го разрежете на две, а и така става плосък и се реже доста по-лесно. Правя го на не много тънки филийки, защото ястото ще се готви около 3 часа в фурната и не искам да се пюрира. Мятам го вътре. От пресният лук ще ви трябват около 3 връзки, не много големи. Както виждате, продуктите са семпли, но се разчита на свежият им аромат и става изключително вкусно. Изсипвам и лука директно при месото. Нарязвам и зелениите. И сме почти готови да вкарваме в фурната. Маслото ще нарежа на по-малки купчета, а зеленцата черен пипер директно изсипвам вътре.
Остава да добавя доматите. Ако използвате пресни домати, е хубаво да ги обелите и да ги нарежете на ситни купчета. Искам ви се да можехте да усетите аромата, който се отделя в момента от лука, джоджана и магданоза. Ще ми трябват около 250 грама домати, което е горе-долу 1/3 от този буркан. За да стане малко по-плътен соса, макар че тук ястието не става като нормалните гювечи с много сос или яхния, а по-скоро трябва да стане почти изцяло на мазнина, ще добавя малко брашънце. То ще помогне за това оплътняване, като го размивам просто в хладка вода и го наливам при останалите съставки. Около 400 мл водичка. Разбърквам всичко много добре. И сега ще сложим в студена фурна. Ще вкарам гювеча в студена фурна, защото продуктите не са минавали температурна обработка и много хора се притесняват, че ако го сложат в вече загрява фурна, има опасност да им се спука. Честно казано, ако първо съм пържил месото и продуктите са горе-долу топли, както във видеото ми с гювечетата, си позволявам да го вкарвам на топла фурна и никога не съм имал проблеми. Сега обаче вкарвам в студена, слагам на максимална степен и след половин час ще намаля на около 150 градуса, след което ястието ще се готви около 2 часа и половина. Вече минаха 2 часа и половина приблизително, откакто намалих температурата на 150 градуса. Ароматите са невероятни, още докато отворя вратичката на фурната. Вътре сигурно е пълен разкош. О, да. Мазнинката от агнешкото е изплува отгоре, но пък брашънцето според мен доста добре е оплътнило соса отдолу и сега ще проверя колко е крехко месото и дали е готово. Най-лесно това става с помощта на 2 вилички, буквално трябва да се разпада. Страхотно е. Оставям го да почине 2-3 минутки, след което сервирам. Понеже беседката ни е окупирана вече, тъй като докато чакаме гювеча, пихме по 1-2 ракийки. Се налага да сервирам ето тук. Поръсвам с малко пресен лук, само зелената част и сега ще я опитам, за да видя как се е получило. Месецето буквално се разпада. Месото буквално се топи в устата от подправките и масълцето е станало просто разкошно. Ако нямате агнешко, може да приготвите рецептата и с телешко месо, но при нашите приятели от The Meatbox може да намерите и двата вида, както и богато разнообразие от свинско месо и заготовки, така че ви препоръчвам да отидете и да проверите на място какво има и да си приготвите тази страхотна рецепта. За гарнитура може да си направите дроп сарма или просто задушен рис. Ние долу сме си изпържили пък пресни картофки. Сега отивам да се присъединя към компанията, а вие може да споделите видеото с вашите приятели, за да му се насладят и те. Чао, чао!